как да си направите игра за хвърляне на гуми. Трябва ви картон, картонена чиния, буички и четка, купа, чаша, маркер, ножица, макетно ножче, хартия, двойно залепваща лепенка, черна лепенка и пистолет за лепене. Първо, очертайте чинията на парче картон. Вътре, нарисувайте по-малък кръг и изрежете външния. С четка, нарисувайте червена линия по вътрешния кръг на гумата. После, с черно, отцветете останалата част. Когато изсъхне, използвайте сребърна боя да очертаете грайферите по външната част. С черна лепенка облепете ръбовете, за да станат по-гладки. Отцветете и от задната страна и повторете процеса за другите три гуми. Вземете купата и на друг картон очертайте два кръга, а с чашата два по-малки. Изрежете ги, отцветете ги и ги оставете да изсъхнат. С пистолета залепете двата големи кръга един за друг. Направете същото и с малките. С черна лепенка облепете ръбовете и залепете малките кръгове върху големите, за да получите основата. На лист хартия залепете двойно залепващата лепенка от едната страна. Махнете горната част и навийте стегнато, за да направите тръбичка. С черната лепенка направете ленти от единия до другия край. С помощта на родител внимателно пробийте с макетното ножче дупка в центъра на основата и залепете тръбичката с пистолета. Ето така вече имате собствена игра за хвърляне на гуми като на Мики. Мики и приятели състезатели!